Не бе, те го виждат, бе, човек. Аз съм червения, по-ниски. Бабимба. Ще ти пусна още едно клипче. Думата копеле. Не той го да го чуем. Кой е то, бе? То не беше ли Александро? А? А? Гледай се. Това не е зле. Просто ти идва бавно чата. Аз какво направя? Човек. Що такив в този бокс, бе, брат? Как няма? По-добре кикбокс. Вече си е на бой. Да бегаш ти че те стигне. Днеска ще пусна 2 видеа. За какво, бе? Не питай. За какви видеа ще пускаш? За какво? А брат, ако ми да покажа, че пуша вейп, дали ще... Ако покажа, че пуша вейп, дали ще ми спрат стрима? Не. Оня супер натурале, дебелия ка пуши. Не, вижте какво става. Това е електронна цигара, обаче. Абе вейп, бе, брат. Тони! Най-добре, бе. Ела тук. Нещо ме фащат ма луд. Ама брат, кой дриба неговата майка? Трима човека ни гледат. Кой е третия, бе? Така е добре. Така е супер. Миришат ти чораписта. Що мъжеш? Перфектни са, бе, брат. Гълта и там умрела фанта. Че да махна чата, па после пак ще го проверя. Ама то се вижда там, бе. Точно. Ние си гледаме чата от там. Помести телефончето. Айде, бе! Тупа! Защото няма кълъв. Бака идва бавно, да е. Брат ми ще да ми падна телефон. Падне ли ти там, няма ваден вече. Какво правиш, бе? Голяма работа. Мали да ли се показвам, че не ми спрат стрим. На мен ми пише 2, 1. И на мен е сега така. Тия фастъчи ще върнат на майка си в путката. Нещо така става. Тук да пуша айс. Не. Мислото пак е електронна цигара, само че е по-безвредна. Леко става, брат. Тук съм голям хол. Това са го виждали. Преди като се карахме го качвах. Че пуша, брат. И какво? Аз после го изтрих. Това пушенето не е нищо. Я пий ни ракия, виж какво е. Бе ти ути си, брат. Онова като ти запари гърлото. Без това сърцето ти... На мен след преди 2 дена сърцето ми така правиш от ракията. Щех да умра, бе. Аз изпих 9 ракии, бе, човек. Бе ти ути си, бе. Питай баща ми. Абе не, аз ти вярвам. С една лора. Кръщав си. Какво? Я. Смисъл? Бойко е най-велик. Да, той толкова. Ей, Бойко е най-великия. Това е, какво вера с умрял Бойко, бе, да е, майка му, да. Просто е 10. Нали носиш тениска на него? Аз не нося. И ти ми я даде. Ево, аз те дадох по буза. Аз му дадох тениска на Бойко Борисов. Аз му дадох по една буза, едни гащи и едни чорапи. Понеже, нали... Така да си направим смисъл, аз ни носих бузата, така че затова. Брат, нали няма да триеш този стрим? Я ще го изтрием. Добре. Който гледа си ме тая. Какво? Това е на Pornhub. БМВ. Всички ме... Удрете тука. Гледай сега. Да обърнем на стрима внимание, или? Аз знам песни, които ще мога пусна, дет няма ми направи такъв проблем. Чакай малко. Ма ние така не мога гледаме. Така